YouTube. Аз съм Пламен и днес този клип е да се извиня, че не съм снимал от много време и няма на кой снимам, но да кажа, че чакам ето това FIFA-та 14-та да се изтегли и ще снимам геймплей на нея. Ще снимам на GTA, на най-различни игри, така или иначе. Компютърът е малко почна да лагва, но май трябва да го преинсталират, но не съм сигурен, затова все още ще го оправям. Просто да го оправям и горе да остава. Този клип ще е кратък, защото нищо няма да правя. След кръста клипа изменение, защото не съм снимал от доста време. Защото просто нямаш на какво снимам, защото на една и съща игра просто става скучно. Пък тия уроци ни вече не знам кой урок да давам. И така нататък. Защото Майнкрафт, само Майнкрафт направо ме омрозна. Към да разнообразя с някаква фивка, това нещо мъчле. Там някой игра с дрифт, нещо този сорт, както да е. Затова казвам, че може да снимам на GTA-ка. Така. Payday също е яка игра, обаче не ме... Тя е готина, обаче аз не я харесвам много. И аз не я харесвам, защото много не мога да играя на нея, но все пак как се науча. Може би ще стана добър. Така да е. И за това да бъде този клип. Аз вече, както казах, нямаше на какво снимам, иначе до сега бях снимал на много още клипчета. И затова беше всичко от мен, аз съм Пламен. Довиждане.